Здравейте! Темата на днешната пресконференция е опитът на модела Ахмед Доган, символ на мафията в българската политика, на предстоящите европейски избори, чрез клонингите си ДПС и Николай Бареков, да подмени вота на българските турци, на българските мюсюлмани и на всички хора в България, които се занимават с земеделие и чието интереси са свързани с политиката по земеделието. Днес съм пред вас с лидерите на Българския земеделски народен съюз Николай Ненчев и на Народна партия Свобода и достоинство Корман Исмаилов, като представители на Реформаторския блок, на единната европейска алтернатива в българската политика, за да покажем, че Реформаторският блок няма да допусне тази подмяна. И направо давам думата на Корман. Добър ден и от мен. Реформаторският блок няма да остави смесените региони на Машата Пеевски. За всички нас и от реакциите, които получихме от страната от тези региони, както и от чужбина, ние скоро бяхме и в Брюксел, в Гент. Реакциите са такива, че хората осъзнават, че това е поредната подмяна и лъжа, която се спуска от сараите чрез конкретните номинации, уж направени през структурите на партията. Ние ще водим активна кампания срещу този модел, който продължава да държи тези региони бедни, монополизирани от политическа гледна точка, с много слабо ефективни институции, общинска администрация, под един манталитет и философия, който не е с нас, е срещу нас. Това не е европейско, напротив, това е антиевропейско. С многото хора, които се срещнахме и в Гент, в Гент има над 12 000 български граждани. И то предимно и от малцинствата. Над 10 000 още са нерегистрирани. Основният протест и негодование тяхно е възмущението, реакцията срещу корупцията, която е обхванала всичко от центъра до местната власт. Предстоят ни срещи утре, други ден в регионите Димитровград, Хасково, Кърджали, с активите, с избиратели, с симпатизанти, предкампанино и много активна кампания през предстоящия месец вече на официалната кампания. Разбира се, очаквам включването на господин Пеевски в листите и тогава да го призова към открит дебат за дереджето на хората в тези региони, за това какво е отношението на десетките, стотици, хиляди напуснали България, разочаровани, обидени, отвратени от тези действия и тази политика. От преяждането, от затластяването с пари, икономическа, медийна, ако щете, власт и влияние над съдебната система. Предстои ни остър дебат, такъв дебат, от който господин Местан избяга на последните парламентарни избори, за това да бъдем наистина новото решение на проблемите и в тези региони, както в цялата страна, така и европейското лице на България в Европейския парламент. Благодаря ви. Добър ден и от мен. Колеги, действително проектът на Ахмед Доган унищожи българското земеделие и лиши хиляди земеделски производители от възможността да получат европейски средства. Този модел вече повече от 10 години лишава българските дребни и средни производители от достъп до информация, от държавна подкрепа и от европейско финансиране. Ние от Реформаторския блок предлагаме бързо решение на проблема, като на първо място бихме искали и настояваме да се създаде земеделски гаранционен фонд към Банката за развитие, който да подпомогне хората от дребния и средния бизнес, които биха искали да получат земеделско европейско финансиране. На второ място бих искал да ви уведомя, че вече към Реформаторския блок работи група, която ще информира всички земеделски производители, които имат нужда от информация,
нужда от конкретна помощ при кандидатстването по съответните европейски програми. Нека да обявя още, че към Реформаторския блок е създадена група, която ще обработва всички сигнали, които пристигат към нас и които са свързани с корупционни практики на всички нива и корупция с европейски средства. И не на последно място, госпожи и господа, бих искал да обърна внимание на новия проект на мафията, наречен България без цензура, в който под една или друга форма се внушава, вменява се на българските граждани, че там също, видите ли, участва една политическа земеделска организация. Винаги съм се въздържал от този тип коментари и бързам да кажа, че аз вече 25 години съм само единствено член на БЗНС и под никаква форма не съм сменял политическата си партия. Тези хора, които днес намериха пристан при Бареков, преди това бяха с ВМРО отново, бяха с БСП, дори Румен Йончев беше депутат от БСП, за нас е ясно, че той има някаква връзка и с Южен поток. Не бях много изненадан от това, че Сергей Станишев прие прекалено спокойно неговото напускане на групата. Мисля, че тази подмяна няма да успее и разберете, ще бъда готов, ще направя всичко, ще мина през всичко, за да дам достатъчно ясна информация и сигнал към българските граждани, към членовете и симпатизантите на БЗНС, че истинската организация, наследник на този БЗНС от 1899 година, на тези, които изстрадаха в лагерите и в затворите, днес е част, съществена част от Реформаторския блок. Благодаря ви. На разположение сме за въпроси. Заповядайте. Добър ден, Радио Карбен, Деница Гречинска. Реформаторския блок има за самочувствието на десния сектор в България, но не е само усещане на вашия тесен кръг и непризнати в обществото. Бягате от Борисов и Герб, но не трябва ли да се закичате към него и да го помолите да ви прегърне? Какъв е гласоподавателя вашия ресурс на тези избори и колко депутати ще имате в Европейския парламент? Мисля, че тези въпроси бяха много на повечето от тях. За да бъдем сериозни, отговор ще дадат българските граждани на 25 май. А най-вече на последния. Аз вярвам, че този отговор ще бъде приятна изненада за всички наши симпатизанти. Същественото, което колегите казаха, е, че една от задачите на Реформаторския блок е да спре непрекъснатата подмяна, която мафията извършва в българската политика. Подмяна на десницата, подмяна на демократичния вод, една вече четвъртвековна постоянна подмяна на земеделския вод, за да няма в България средна земеделска класа, за да бъде убито свободното селячество, защото това са хора, които не подлежат на лесен политически контрол, да бъдат капсулирани българските турци, да бъдат държани бедни и зависими. И виждате какво се случва в момента, в който десетки хиляди от тях бягат от този феодален модел, една голяма част парадоксално в Белгия и Пеевски отива след тях в Белгия. Това е наистина скандал. Някакси на символно ниво не може да бъде допуснато. И това, което е ново в анонсите и на Кормания Николай, е, че ние досега някакси се гнусяхме от дебат с подобни клонинги. В момента нашата преценка е, че не можем да допуснем българските граждани да бъдат заблуждавани повече. Ние ще влезем в дебат, дайте да видим кой познава и защитава интересите на българските земеделци. Кой познава и защитава интересите на българските турци и мюсюлмани. Кой познава и защитава интересите на българския малък бизнес. Нека да видим в открит дебат дали българските граждани ще могат да разграничат ментето от оригинала или дали ментето няма да избяга от такъв дебат. Може на тримата да ги призвам. Направо на това въпрос, че е по-важен. Знаете, през годините много български граждани отиваха просто да изкарат препитание, да спечелят някой лев, да се върнат да го инвестират в България. Тенденцията последните 10 години е, че нашите съграждани се заселват трайно и си купуват имоти там.
Те прибират своите роднини, близки и вече не гледат дори с най-малка надежда към така милите за тях села, общини и градове, в които са се родили, в които са получили образованието, в които са работили и са техните приятели. Тоест, отвращението е много силно по отношение на линията на корупция и на това как определени хора, схемите около тях, узурпират и контролират всичко. Те не дават там да вирее нищо друго, което не обслужва този модел. Това е голямата болка и тази тенденция тя ще продължава. Тези хора вече някога са гласували за ДПС. Те са ни подкрепили там. Имаше хора, които казаха от Добрич, аз съм гласувал за вас. А те вече никога няма да гласуват. Важно е ние да ги спечелиме, да не останат изолирани и да не зачекнат България, българския политически живот, доброто в него завинаги. Точно така. Това са хора, които на времето с големи надежди са били в редиците. Много от тях са били активисти на ДПС. Кой план ви призовавате и на този вас ли считате за евроизбирателите кой вод? Аз не веднъж съм казвал и това е и в отговор на въпроса ви, а кой клонинг призоваваме? Призоваваме всеки, който дели българската нация, всеки, който гони българските граждани от техните родни градове в чужбина, чрез тези схеми, за които Корман говори, които тези хора много добре познават. Нашия възглед за модерен български патриотизъм е обединение на българската нация, независимо от етнос и религия, независимо дали си от града или от селото, от столицата или от малък град, на територията на България и единение на българската нация с българите, които живеят на територията на Европейския съюз. Затова направихме и тези срещи и Корман и аз, те ще продължават, всички лидери на блока ще участват на следващ етап такива срещи. Те първо ще започнат след изборите, за да е ясно, че не става дума просто за предизборни обиколки. Ще търсим контакт с тези хора и ще се противопоставим с всяко политическо средство, включително без да се свеним през политически дебат, с всеки, който подменя техния вод, който обслужва мафията, чрез поредните инженерни проекти и подмени. В крайна сметка, в основата на всичко това, трябва да държим сметка и да сме наясно, стои Българската социалистическа партия. В основата на всички тези фалшификати в българската политика стои БКП, нейният фалшификат БСП и този фалшификат на български гражданин Сергей Станишев, който в момента е мандатоносител. Благодаря. Датата не мога да ви кажа. Един от първите два дни на кампанията. Ако се не лъжа, те са 25 и 26, но нашия щаб ще даде пресконференция по тези въпроси, така че наистина този отговор не мога да ви дам. А други въпроси, извинявайте. Дали очакваме голям протест? Очакваме голям протест на българските турци и мюсюлмани на 25 май. Благодаря.